Сега. Полека. Бързо, мести. Че по-лесни се насочва. Трябва да ги дувнат с карти да остане само една. Види ги свъртете. Що се ги свъртете? Ама не трябва от почетък да мириш, како? Не. 5 минути е цяла игра. Готово, времето си иде, да. Вие имате Они може да първа може да от себе. Антонио, Ама не го цепка шишето! шишата не го върти. Нема допер нищо. Полека. Пак се. Полека, Антонио не върти. Антонио, чекай, да? Гледайте какво напусне. Ай, остави на Кристина, Полека. Полека. Лека. Е!